Здравейте посетители на YouTube, здравейте Майнкрафт геймери. Аз съм Нико Геймър, тук сме Марко Джордан 2345. Здрасти. Също до мен геймърът е Ски. Пепунски. Да. Да, той е тихчък. Тихчко момченце. Та нинджа. Така. Аз съм 14 лео. И ще си енчантнем, какво си енчантнем? Аз съм 17. Нико, препоръчвам те да отидеш в... Защо имаме Diamond Ore? О, да, защото използвах кирката си с Silk Touch. А защо ти имаш 12 даймата? Аз нямам... Млъкни. Той е леко преразбуденичък. Баси, толкова много ми трябва Glowstone. А мен ми трябва честплейт. Бати, не съм знаел, че Glowstone може да се чупи с лопата, баси. Дами и господа, имаме 13 Diamond. Айде си ходим. Четирима човек могат и един за спешен случай. Брато, дай да отидем да намерим още 8. О, Е, не стой искаш малко. ли Diamond? О, удивително. Добре, Значи можем да си ги нямахме разделим ли, по 6. нямахме ли 13 за бога? Еми имаме. Значи ни трябват още 3 и сме босове. Аз трябва да си енчантна, какво си енчантна. Обаче, сори, че се Ела да видиш, Гарет. Имаме 10. Не, базикам се, мислех да си направя честплейт. Без Ела, да си ела. знаеш. Ела, бе! Ела, малко! Имаш ли един Diamond? Защо? Да си направим двамата честплейтове. Нямам. Ай, бързо да мерим. Добре, ела да ти покажа гарата съм. О, мага. Но магара ли си направили? И какви си глупости ви? Натиснете, О, мага. И ти дава количка. натиснете за да вземете количка. Еми, Що ли го? не е дом на бездомник все пак. Брато, къде тръгваш? Би трябвало да слезнеш с количката. Баси човек. Аре, стой! А, Стой! защо сте правили Не, нови неща на слизай! къщата? Остави количката, ако няма да слизаш. Ще слизам, бе. Кой ти е казал такова нещо? Марко, ти видя ли моята къща? Направихме стълби за нея. Къде, бе? Еми тая, където се пребивахме винаги, когато... Да, бе, да, ама къде? Къде ти е къщата? Отиди при портала. Аз съм много добър. Да, също не ми се ходи с количка. Нямам бутчета. Та... Наистина? Да, нямам Да, бутчета. господа, вижте, Никол Ников няма бутчета. Човече нямам бутчета, а имам сърца. Брато, мога да ти помогна, обаче ти не си при мен. Не бе, то не му се виждат бутчетата. Чай да имам. Има едно такова каменно, нали, Пепе? Не, абсолютно нищо нямам. Пълно ми е сърцето и нямам бутчета. Пепе, къде ти е къщата, бе? Отидох там. Няма, бе. Не виждам. Обиколи някъде там, близо до края, където се пада. О, имам бутчета. Просто в количка нямам. О, да бе, вярно. Ела, копаем, Марко. Изчакай, гледам къде е къщата на Пепе. О, Защото- виждате ли, той гледа. Там има мина, бе, брато. Там има мина. О, моля ти се, там мина нищо не прави. Не бе, много ято. Не, бе, сериозно, там намерих много. О, в чай, трябва да те заведа до нея явно. Брато, има мина. Аз стига. Знам. Как ти трябва да те заведа до нея явно? Добре, бе! Пати човека, О, вижте. да, аз да ви заведа Иван. Нещо мисля. Който кил XZ Magnet му давам 3 Diamond и Enchant Diamond броня и Enchantment меч. А той не е в сървъра. Това се пробва. Нико, знаеш какво? Лота! Готово.
Къде си? Стойче се бъхне. Чакай. Ето е тук. Ела при нас, Марко. Идвам. Ти пак къде си я разположил? И ми къде другаде да е? Уоу, много стъпала, бе. И какво искаш да падаме? Аз го правих едно по едно. Уоу. А стой, бе. И кой е чупил торчовете, да ми го Мърко. Наистина ли? Не. Ти не си слагал. Баси тъмното, Пепе. Слагал Баси съм, ама не тъмното. се вижда. Да, не се. Чули, слагал съм, ама не се виждат. Нали? Аз исках да ги хъба малко, то бяха малко. Би ли затворил Пепе? Загубих се. Не дей да ме изпреварваш, бе. Не те изпреварвам, просто слагам торчове. Така, Аре, там някъде имаше мина. стой, знам къде е мината. Да, бе. Последвай ме, Нико. Как излезе? Готов ли си? Ето я, заповядай. Аз му я показах. Да, бе, братле, бе. Това е равин, не мина. Добре, равин, мина. Не е еднакво. Не съм казал, че е една. Ама ги бъркаш. Което ги прави еднакво. Уоу, не. Отказали се. Поне ако умреш е вкъщи. Върви, народе възродени, към лавата върви. Баси. Чао, Нико. Оживях! Баси късмет. Между другото, не знаеш, че тук що се поигра с химна ни. А? Тук що се поигра с химна ни. С Майнкарт ще те убия, ако трябва. Това не е химна на България. Всъщност да, химе е баси. Съжалявам. Не знае какво е химна на България. Абе, знам бе, Пепе! Телепортни се. Аз го знам наизуст. Да, само че тя не включва лави. Айде бе, братле, бързо идвай. Абе, идвам по стълбите. А! Братле, телепортни се, много ме дразниш. Не е нужда много по-бързо слизам. Айде бе, аз вече съм на другия край на мината. Юш! Братле, моля те. Добре, тъпа. Нико геймър. Гамерчо. Уоу, какво направи? Падна долу ли? Уоу, супер. Пайте ме айрън за мене, моля ви. Аз без това не бих бъл диамантите. Бързо, Марко, идвай да купаеш айрон за Пепе. Къде? О, ето. Ако ми купаят айрън, аз ще ви взема диамант. Как? И не знам. Бързо бе, Марко. Къде си? Ето ме. Добре, Намерих и редстоун. ако не ми И голд купаете намерих. айръна, И я не ми постави. ще unlikeвам всички клипчета. Ваше. Знаеш колко? Ние па ще вземем диамантите и няма да ги слагаме в честове. Един unlike да мисля, че нещо ми пречи. Какво бе? Купайте. Моля ви. И ми купаха ти го, ето бе. Добре, благодаря. Ти човека. Тук има ти? даймонд. Тук има даймонд, надушвам го. Виж ли бедро? На което има... Той брато не купай още. Трябва да му взема голд. Искаш и голд, Пепе? Не обичам го. Много лесно се хърпи. Той е лъскав, обаче. Аз обичам голда, защото е лъскав. Да, защото ти... Не, ти не такива първеди. Как се наричат тия, които ще случават? Не помня. Чогаджар. Пепе, събирам ти айрон. Чогаджар. Чогаджар. Благодаря. Или не трябва да ще Редстоун! Но, два скелета! Стоун Брикс, бе! Нико, помощ! Два скелета! Два скелета. Много се изплаших. И аз Ай, зомби! Има спаунер, сигурен съм. И скелетън хед взех. И го виждам дори. Къде бе? След пръста съм сигурен, че го... О, крипърчо! Крипърчо, умри! Умри, бе! Аре, умирай, бе! Дами и господа, виждам лава.
има лава, значи има и диаманти. Виждам голд, да ми гуш. Аз виждам айрон за Пепе. Федаве да бишо шавара. Помните ли го това, хора? Да. Вземи айрон, нали, събираш на Пепе. Баси, къде е? Ето тук е спонера. Знам го. Казах ти. Убеден съм. Не, няма нищо. Не, има нещо. Няма нищо. Детокс творчеството на Мишо Шамар. Какво замисля? Баци, сериозно ли нямаме торчове, бе? Ами копайте и... Какво се гледаш? Беше бич. Все още предлагам да отидем в онази посока. Окей, все още аз чакам да се телепортнеш до мен. Защо? Защото съм няк, а ти си в хоум. Няма да те чакам 20 години. Не съм в хоум. А къде си? В мината съм. Къде си? Копайте... Там, където е лавата. Никой изкопай ми диамант. Изкопай ми айрон. Къде е лавата? Изкопай ми айрон. Редстоун. Много. Копайте ми айрона. Пепе. Пепе, внимай с тона, момче. Май се подпалих. Ето го даймонда. Даймонд ли, бе? Много си зле. Как не си го видя, той е пред тебе? Сега се остане за него. Колко има? 15 имаме вече. Yes! Това значи честплейт. Честплейт. И едно. Не, стой. Те. Аре, бе, Yes, по 9 на човек. Майко. Не, стой. Ела ти покажа къде беше да се засрамиш. Да, знам къде беше. Моля те, мъкни. Да. Обаче, кой намери то път? Мъкни, моля те. Това. Копай. Ми, Копай обсидиня. защо? Кой ще направи enchantment table? О боже, да ние няма успеем. Що? Защото затова... Боже, За какво? затова ти трябват книги. Еми ще махнем букшелф. За какво ни е букшелф? Не един букшелф. 30 букшелфа. Да, бе, да. Не бе, не. Аре, сега ще отидем вкъщи и ще видиш. Аз ще отида за малко до хом да ни направя честплейтове. Ти стой тук. И чуп обсидиан. Така... Да си направим едно честплейт. Колко ни трябваше? Май 5. Не можем да направим честплейт. Само за един, нали? Да. Ми трябва още диаманти. Ами, направи се за себе си. Марко, аз вече направих един честплейт без да искам. Остави го в чест. Не, ще го вземем. Пепе, аз няма ти събирам айрона. Много ми е лесно, да знаеш. Добре, може аз да си усложа. Ще намерим един даймонд. Окей. Благодаря. Ама малко не си не се бъдеш. Марко Миланов го намери веднага. Пепе, отказвам се да ти събирам айрона. Моля те. Ще говорим ли така? Не. Марко, ще Добре. дойда при тебе като циганче. Аре бе, кажи моля те. Добре, бе, събирам ти го. Сега ще ти кажа колко айрон имаш. Имаш 18 айрон. За сега. Папа имаш само един левел. Аз имам 20. Yes. При мен ли си? Не, стой. Ох, мамка му, нямам храна. Трябва да половим риба. Чули? Не, всъщност няма да си енчантвам честплейта. Ще изчакам да стигна още малко левел. Превъзбуждахме тая. Дай един енчант. Превъзбуждаш ме. Голд! Айрон! Моля те, дай. Крипър! Тъпа, Ай, карти! телепортни ме. Тъпа! Упс. Accept.
умник, бе, умник. Бъгнаха ми се чънковете. Какво и виждаш, Даймонд? Не. Нещо ми се бъгват чънковете и виждам друга руда. Айрон, бла, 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 бла. Лава. Не, аз събирам кол. Аз събирам кол, трябва ми такова. Аз пак трябва да ходя до холм. Стой. Преди да ходиш до холм, изчай малко. Не трябва да ходя споко. Не, стой. Не, нищо. Мене ми трябва кол. Ядраш рейстона, моля те. Имаш ли място? Или после да играме на крайница. Не. В Майнкрафт, знаете ли какво се Не, няма, Пепе. Пепонски, загубен си ти. Ето готово. Нико, защо? За киф? Искаш ли дърво? Не. Даймонд. Уау! Колко? За сега 3. Се вижда. Yes. Тихо. 3. 10. Не! Мой си е! В мен имам 12 даймонд. Аз съм си направил честплейт. За те ще ти трябват 8 даймонд. Стой. Колко имаме? Ти си направи честплейт, имахме 15, значи сега имаме 7. И плюс тия колко имаш сега? 12. 12. Един даймонд си го отделим на 10. Отивам да ти дам, да ти направя честплейт. Да, мерси. Ти стой Да да берете даймонд, може. 2 даймонд може да ми дадете. А не колкото трябва, може да ми направите честплейт. Тебе, пак ти Така, че казвам. не искаш вече. Еми. Еми. О, аз имам 2 даймонд в себе си. 4. Делим си ги на 2 де. Дърво не ми трябва. Така, че не искаш. Първо, Значи сега трябва да събираме на Пепе, нали знаеш? даймонд ли? Да. Окей. Ма колко? Не знам. Нико, тия мечове и кирка ползваш ли? Да. Ма ти си имаш меч кирка. Ама сори, братле. Ползвам си да си подновявам, но кирката е енчантнатата. Сега няма да грабиш. Ще ги правиш сам. Нико, ние бяхме ли долу? Сега имам при те с едно честплейче. С едно хубаво, лъскаво честплейче. Да, много лъскаво по това. Оставих 4 даймонд в честа. За бутушки, може ли за бутушки да ги взема? Не, няма и 4-те, сори, пич. Ти имаш... Сори. Чаре, моля те! Да си взел на време даймонд, няма. Какво здравко ни взе диаманта и сега Еми, трябва да да, се кажеш на съжалявам. шифа ли? Да си ги взел беше по-рано, сори. Тъпа. Телепортни ме, моля те. Thank you. Ела за честплейт. Къде е? Ето. Аз трупам Лео да си енчан на честплейт. Чувствам се мощен. Искаш ли да натрупаме 30 лева, за да си енчантнем на макс честплейта? Искаш ли? Окей. Айде бързо, трябва обаче купам всичко. Не, брато, стой. Имаме ли даймонд? Да, 4. Yes! Отивам до холм, чули. Ама, кажи, за какво ти? Дай. Дай ми книги. Yes, даде ми книги. За какво ти е? Не го прави в Enchanting Table. Why? Защото не можем да се справим. Нямаме толкова с книги. Не става с една. Там. Да, на спална може. Къде е с даймонта? Там къде се слагат. Ага, разбрах. Моля те, не прави. Защо винаги го оставяш отворено, бе?
После, що Здравко ни е взел диамантите. Те не бяха и там. Именно! Затова Здравко ни ги е взел, защото е видял честа. Не бяха там. Аз след това ги преместих. Еми, ти, значи, ти последен си пипал. Не е вярно. Аз когато влязох в сървъра беше отворено. Аз не съм го пипал. Някой е казал на Здравко. Кога близах с Здравко? Какво? Добре, пак ми се бъгнаха чънковете, видях Redstone и Diamond. Да, и аз го виждам това. О, не съм можел да направя enchantment table, нали? Ама направих До нещо. 30 левел, нали? Трябва ни букшел за 30 лева. Ами да. Обаче не, нали, не ме слуша. Това си твоите 2 Diamond. Айде, престани! Сапам, като сме толкова умни, ще ги свърля. Като толкова много държиш на тях. Изхвърли ги и без време ми трябва. Нали кажа, че ще ги изхвърлиш? Айде, мъкни! Diamond ли беше това? Идваш ли, А? Идваш ли? Еса. Едно нещо трябва да свърша. Господа, може да не видите какво правим. Стой, още ли снимаме за Бога? Какво? Още ли снимаме? Не, как няма? Забравих. Марко, така, понякога... О, Боже Господи, ти колко си тъп. Аз ли съм тъп? Не, ти бе, Пепе. Не, всичко се отнася за тебе. То нищо не се отнася за тебе в момента. Йо, тук има... Перфектно. Добре. И отиваме. Дами господа, яли ли сте, че ви бъдат стояли? Напишете в коментари. Да, интересно ми е да чуваме всичко важно за вашия живот. Напишете си, ако искате, и адреса, и входа. Ако сте жена, дами и господа, ако сте жена. Не сме обвързани, да знаете. Аз казах, оставям съм скайпчето. Абе, къде си бе? Най-важно напишете дали сте яли, че ви бъдат. Не, так, ама това е друга подробност. Оставям съм си скайпа на Ако първи. сте англи... Супер. Яко! What the fuck Яли? is that? Какво има? Жалко. Камъни. Обсидиан. Не, камъни. Не обсидиан, камъни. Да, като си в мината няма да има камъни. То е глупост е това. Това е изследвана територия. Къде си? Не знам, някъде се качих. На другата страна. Yes! О, моля те, тук не сме обхождали терена. Нагоре не сме отивали, нали? Тъпа, Прото няма смисъл, аз съм на няколко предки от тебе. Просто ми виж никнейма. Нищо. Какво в момента нищо и на мене ми прецакваш. О, Боже, ти искаш да се телепортнеш. Не бе, ти бе! Готово. О, не, чакай се. Тъпа, Готово. Това сме го обходили, баси. Тъпа. Гъба. Да, брато, аз се изненадах. Не. Това ако не... Зомби! Кромби! Зомби! Имаш чувството. Мога да направим... Я събери гъбите деца отгоре. Взимам. Защото може да си направим суп. Супер. Суп.
Супа. Да, супа. Супер. Супол. Може да се Супол. Може да си направим супол. От лава. От гъби. Супол от гъби. Който е най-противният. Д. Обаче е вкусен. Ау! Мале, умирам. Леле. Как му умираш? Какво, в сериите ли бе? Никога ти даш игра за мен. Не, бе, спо. Запуших лавата. Аре, махай се, махай се. Това е подмана. И са прави на... Имаме ли кофа? Не, стойте. Ей, това е коче. Това не ми трябва, това не ми Къде си, бе, братле? трябва. Гъбите ми трябва, това не ми трябва. Къде си? Покрай една лава, в момента изхвърлям неща. Ело! Отиди в хом бързо. Хом, бързо хом! Yes! Успях! Умирам в холм. Благодаря ти, Боже. Много си добър. Лапи сузули не ни трябва. Не умирай. Мамо. Я напиши kill my good. Абе, моля те, престани. Защо само искаш да умирам? Защото е забавно. Yes. Много ли е забавно, като ти умреш? Не. Еми, Ти умреш и по-забавно. да, аз в момента изхвърлям глупости. Благодаря ти, Боже. Да ти изхвърля ли айрона? Не. Добре. Най-ганото е, че съм 5 левел. Ти беше 2. Аз па съм 0. Да, бе. Не бе. Знаеш ли що? Що си енча? Марко, що си направи това? Кое? Какво съм Няма да се тисъква. Гъбите ли? О, заминаха ни гъбите. Абе, у нас имаме 5 гъби. Заминаха ни скъпите гъбички. Айде, аз те Бяха 50 лева килото, Аника. Скъпа. Как можеш да ги изгубиш така? Не съм ги губил. 50 лева килото, Не бе. съм ги изгубил. 50 лева кило. Марко! Добре, бе. Не е нужда ми викаш. Камо, не съм ги Изчай ме да си довърши изречението, па той ми вика. Той само. Абе, как му да ги изгуби с 5 лева килото? 5 лева килото, ти глух ли си, бе? Каза. Не, Такъв. за 50 лева. Ма не ти той обядзя. Обядзя, помагайте. Обядзя. Все едно обядзя. Хасан. Това е Хасан. Аре надолу да копаем. Към бедрока. Да, чакай. Редстоун! 18. Трябва още... Е. Аре към Трябва още бедрока. 5 нива надолу. Е. Аре към бедрока!